Бронзовата врата, глава 7. Уискито изглеждаше добре и миришеше добре. Сержант Лойд наля малко в стъклена чаша. Ръката му така трепереше, че едва държеше гарафата. После отпи глъчица, която изпари пресъхналата му уста и зачака. След мъничко отпие още една глъчица. Отново почака. После дръпна здраво от уискито, много здраво. Седна на стола до гарафата, извади от джоба голямата си сгъната носна кърпа, бавно я разгърна и попи пота от лицето си, врата си и зад ушите. Днес след дълго вече не трепереше толкова много. По тялото му се разля топлина. Стана, пи на още малко уиски, после бавно и мрачно прекоси стаята. Затвори бронзовата врата, заключи я и сложи ключа в джоба си. Отвори вратичка, монтирана в преградната стена, наведе се и влезе в нишата. Погледна задната страна на бронзовата врата, докосна. В малкото помещение не беше особено светло, но се виждаше, че вътре няма никой и нищо, освен глуповатия шкаф. Излезе отново през вратичката, клатейки глава. Не може да бъде, произнесе той. Невъзможно, абсолютно невъзможно. И тогава с внезапната неразумност на разумния човек изпадна в ярост. Ако ще да ме обесят за това, процеди през зъби сержант Лойд, хич не ми пука. Слезе в тъмното мазе, поразрови се, намери брадва и я занесе горе. Нацепи дървената стена на парченца. Като свърши, бронзовата врата остана да стърчи самотна, стъпила на широката си основа, заобиколена от нацепеното дърво, което вече не й служеше за опора. Сержант Лойд остави брадвата, избърса ръце и лице с голямата си носна кърпа и отиде зад вратата. Опря рамо в нея, стисна здравите си жълти зъби. Само твърдо решен мъж с огромна сила можеше да направи това. Вратата падна напред с тежък тътен, който сякаш разтърси къщата. Ехото на трясъка бавно заглъхна по безкрайните коридори на безверието. После домът отново отихна. Едрият мъж отиде в вестибюла и надникна през сходната врата навън. Облече си палтото, нагласи шапката върху главата си, внимателно сгъна влажната си носна кърпа и я пъхна в джоба, запали пурата, която му бе дал господин Сатън Корниш, отпи от уискито и наперено тръгна към входната врата. На прага се обърна и подигравателно се подсмихна на бронзовата врата, огромна, алапавалена сред хаос от трески. Върви по дяволите, който и да си ти, каза сержант Лойд. Аз не съм вчерашен. Затвори входната врата зад себе си. Навън имаше лека мъгла. Виждаха се няколко мъждукащи звезди. На улицата беше тихо, прозорците светеха. 2-3 скъпи на вид коли бяха паркирани край тротоара. Шофьорите вероятно дремеха вътре, но не се виждаха. Той прекоси улицата косо и тръгна покрай дългата желязна ограда на парка. През листата на рододендроните се виждаше матовият отблясък на малкото декоративно езерце. Огледа улицата и извади големия бронзов ключ от джоба си. Гледай да го хвърлиш хубаво, прошепна си той. Замахна и го метна. Чу се тихичко цопване в декоративното езерце, после тишина. Сержант Лойд продължи спокойно надолу по улицата, павкайки спората. Като се върна в управлението, написа рапорта си и за първи и последен път в живота си в него нямаше и нещо друго, освен истината. Не могъл да намери никой в къщата, всичко било тъмно, чакал 3 часа, навярно всички са заминали. Инспекторът кимна и се прозя. Накрая наследниците на Сатън Корниш успяха да измъкнат недвижимата собственост от ръцете на съдебните власти. Влязаха в къщата на Грилин Кресън 14 и намериха бронзовата врата да лежи сред прах и дървени трески, покрита с паежини. Загледаха около корени и като разбраха какво представлява, потърсиха търговци, надявайки се да изкарат някакви пари от нея. Търговците обаче въздъхнаха и отсякаха не. В тия неща вече няма никакви пари. Най-добре е да я откарат в лярната и да я претопят заради метала. Ще получат не повече от лира. Търговците мълчаливо си тръгнаха с криви усмивки на лицата. Когато в сектора за изчезнали лица на криминалния отдел им доскучаваше, вадеха папката със случая Сатън Корниш,
Изступваха от прахта, преглеждаха я навъсено и отново я прибираха. Понякога, когато инспектор Томас Лойд, предишният младши детектив сержант Лойд, вървеше по необичайно тъмна и тиха улица, изведнъж рязко се завърташе на пети без никаква причина и отскачаше в страни със светкавична ловкост. Не разбираше, че всъщност никой не се опитва да го блъсне, залетял се насреща му превит на две. Край.